Аз съм българин, администратор. Не виждате ли? На главата ми. Така, а това е ваташа. Evo тук съм, ако трябва, ще се соочам с лицата на правдата. Чист съм како солза. Вие сте? Руби. Ало, началниче, чекай малко да има телевизия нещо. Здраво, дечки, временските услови не се баш половни, за разлика от Монте Карло и тук, но ако се стави ланци, може да се шива и по снегот. Министър за финансии на Македония. Да си? И сега мало да подриба Македония и мало да така да си направим по наше.